1989 година партиен секретар беше Христо Топов. Той беше наш братовчет. Беше неговата майка и дядо бяха брат и сестра. Дядо кой? Дядо Никола и баба Ана, се казваше майката на Христо Топов, бяха брат и сестра. Бяхме роднина, много роднина. Той един път ми донесе един материал, и материала беше за Емил Кошлуков, да го напиша на машината. Аз погледнах материала и му казах така: виж какво, аз това няма да го напиша и не искам да го напиша, затова, ама как така няма да го напишеш? Не искам да го пиша, просто няма да го напиша. Категорично му отказах. Категорично му отказах. И